Как се прави социално отговорен бизнес в период на криза? Това ще научим сега от Мария Шишкова, която е председател на Българския бизнес форум. Организацията провела вчера юбилейното издание на награждаването за социално-корпоративни практики. Здравейте и добре дошли! Добро утро, здравейте! В трудна ситуация се проведе 10-то юбилейно издание на конкурса. В същото време обаче вие отбелязвате и рекорден брой на подадените проекти за участие. Как си обяснявате този факт, ръст на социални практики в момент на криза? Тъй като България вече има опит с кризите, ние виждаме, че добрите компании, тези, които успяват в страната ни, са тези, които имат дългосрочни намерения, дългосрочна политика и стратегия. Така че въобще не е чудно, че сега имаме рекорден брой подадени проекти, тъй като това са проекти, които идват от фирми с намерението да бъдат тук десетки години, стотици години напред. 85 проекта от 50 компании. Кои от тези проекти бяха в така, сферата инвеститор-общество? Най-много проекти имало в тази област, тази категория. Така, наистина в тази категория имаше най-много проекти. Другите категории, инвеститор в знанието, инвеститор в човешкия капитал, също можеха да се похвалят с сериозен брой, около 20 проекта в всяка една от тези категории. Самия факт, че инвеститор в обществото привлече най-много интереса на компаниите, се доказва и доказва още веднъж това, което преди малко споменах. Това са компании, които имат етично поведение към средата си и правят всичко възможно да я направят по-добра. Кои са най-успешните проекти? Най-успешните проекти са тези, които време на криза продължават да показват своята съпричастност към обществото. Наградените в тези категории са компании като Mobiltel, компании като Dundee Precious, BTV. Така че ние имаме наградени компании, които са с известни имена. Би ли могло по-скоро да ни кажете някои проекти, как изглеждат? Тоест, за какви конкретни проекти се печелят награди, да може да дадем пример с практики? Разбирам. Добре, нямах подготовката да спомена тези, защото тези проекти, много, които на вас самата са направили впечатление. Тези, които са интересни, които са ефективни, които биха могли да се приложат и в практиката на други български компании. Разбирам ви. Едни от най-добрите проекти са тези, които са свързани с инвестирането в хората. И, например, Челопеч Майнинг има много проекти, които са свързани с работата с университети, с развитие на кадри, които след това биха влезли в индустрията предварително, преди още те да са станали служители на организацията. Виждам, че Еврофутбол е също, между другото, това е една от наградените компании, е компания, която години наред инвестира в социално отговорните проекти. Те предоставят годишни стипендии за деца-сираци и по този начин ги насърчават да продължават да се учат и да развиват себе си. Други проекти, които предизвикаха внимание, са проектите на Mobiltel, свързани с развитие на хората в организацията. Проект, който грабна, може би, една от най-престижните награди. Наградата Engage, която се връча от заместник посланника на Великобритания у нас, госпожа Катрин Барбър, е проекта на Хюлет Пакърт, който обедини 4500... Отново в областта на човешките ресурси. Не, техният проект получи награда за цялостна практика в сферата на корпоративните социални отговорности и етичен бизнес. И един от отличаващите ги фактори беше това, че почти всичките им служители бяха включени в тези проекти. Понеже вие самата, доколкото знаете, сте експерт в областта на управлението на човешкия капитал. Mm-hmm. Какво е вашето впечатление? Инвестицията именно в тази насока, след колко време се възвръща и започват ли българските компании, а не тези, които са клонове на големи чужди корпорации, да разбират необходимостта от една такава практика? Българските компании започват да разбират необходимостта от тази практика. Не винаги имат подготвената стратегия как да осъществят. Така че опита на международните компании тук е полезен. Той
той много лесно може да бъде споделен. Това, което забелязваме е, че има български компании, като Мусала Софт, например. Имаме издателства, които правят електронни учебници. И това са български организации, които вече съвсем целенасочено адресират необходимостта на пазара ни от съвременни подготвени хора. Защото ако има няколко ключови фактора, които ще ни помогнат да излезем от кризисната ситуация сега, един от най-важните от тях е хората, подготвените хора. Въпросът е дали бизнесът би заделил ресурс в тази много трудна ситуация. Много са притеснени менеджерите в предишния разговор, стана дума за това, защото вече има обаждани от страна на техни партньори от чужбина, които питат какво се случва тук, дали е сигурна тяхната инвестиция. Така че, какво бихте препоръчали вие? Доколко наистина обръщането на внимание на един такъв фактор, като човешкия компонент, би бил плюс в именно този много труден момент? Мога ли задочно да отговоря на разтревожените чуждестранни менеджери? Нормално е да са притеснени. Това е ситуация, която не се случва често. Но затова пък ние два пъти сме минавали през ситуация, в която се налагало да имаме служебни правителства. И като човек, който е бил в активния бизнес през цялото това време, си дадох сметка, че след служебното правителство икономическата ситуация в България бавно е започвала да се подобрява. Така че от тази гледна точка бих искала да успокоя всички представители на чуждестранните организации, че България и този път ще излезе от своята криза и че това, което се случва в момента, е здравословно. Доколко се възвръщат инвестициите бързо в хората, нека да сме реалисти, не се възвръщат бързо. Но не се и възвръщат след няколко поколения. Например, една от организациите, която е активно подпомагана от бизнеса, се нарича Заедно в час. И тя доказва чрез работата си, че възвръщаемостта в образованието, то в средното образование, може да се види буквално в рамките на няколко години, 4-5 години, което за такава стратегическа област е много кратко време. А основен проблем на бизнеса, нека не забравяме, е именно липсата на добре подготвени кадри и този мост между образователната система и между фирмите трябва да бъде изграден. Ние сме представили тук част от етапите, които премина тази програма заедно в час и действително вижда се, че развитието на проекта е много бързо и вече е ефективно. Нека кажем нещо повече за тези проекти в областта на околната среда, в областта на маркетинга, свързана с кауза. Какво е тяхното място, тяхното значение и има ли интерес от страна на компаниите към развитието на подобни проекти? Да, има интерес от страна на компаниите, свързани и с маркетинг, посветен на кауза, и с околната среда. Ако вземем околната среда, например, в тази сфера има компании, които от една страна инвестират, тъй като са много строги техните корпоративни стандарти за опазване на околната среда, както и тук регулаторната рамка също им налага да подобрят качеството на работа, що се отнася до околната среда. В този проект, в тази категория, BTV взе първото място за проекта „Да изчистим България за един ден“. Що се отнася до категорията, свързана с маркетинг, посветен на кауза, имахме много и разнообразни проекти. В тази категория се включиха AstraZeneca, Avon България, ЧЕС България, GlaxoSmithKline, Каменица, Nestle, OMV, SoFarma. Виждате, това са все солидни организации. И то от различни сектори с всички тези компании. Точно така. Е и проектите са им различни. Като че ли една част от тях гравитират повече към здравеопазване. Това е другата болезнена тема и аз чух, че преди малко вие също така я застъпихте. Повечето, друга част са свързани с спорт. Каменица взе награда тук за проекта си, посветен на най-големия турнир по футбол за непрофесионалисти в България. Това е проект, в който те са вложили много милиони през годините.
И това още веднъж доказва, че компаниите, които вярват на българския пазар и които имат дългосрочни намерения, тук няма да се оплашат от кризата. Напротив, те ще продължат, особено в такова време, да показват своята отдаденост на каузите, на корпоративна социална отговорност. Е добре да изясним тук каква е разликата между отговорен бизнес и между имиджови проекти. Защото не е тайна, че има и такива. Свидетели сме доста често. Къде е границата според вас? Разликата е в начина, по който тези, които раждат и осъществяват проектите, се отнасят към тези проекти. Доколко те ги правят, защото истински вярват в тях, и доколко ги правят, защото разбират, че днешното ни общество вече става много взискателно и очаква компаниите да носят допълнителна стойност, освен тази да дават продукт или услуга. Разбира се, че има една преливаща зона, не бих я нарекла сива, заради негативния оттенък в случая на този цвят, но една преливаща зона между имиджа и между корпоративно-социалната отговорност, и това е един от философските въпроси. Трябва ли или не трябва да търсим изцяло отдадеността на компанията, чисто алтруистично в посока корпоративно-социална отговорност? Бих казала, че това е второстепенен въпрос. Важното е да има такива проекти и те да стават все повече. А доколко е важно за реализацията на тези проекти привличането на самия екип в една кауза, която е избрала компанията за свой проект? Успешните компании знаят, че даже и да искат да направят имиджов проект, най-добрата възвръщаемост от него би била, ако включат своя екип. Защото изследвания за ангажираността на служителите показват, че съвременните поколения оценяват особено високо корпоративно-социалната отговорност на собствените си работодатели. Така че да, важно е от тази гледна точка да се включат колкото може повече хора от компаниите. Мисля, че ви имате и още една годишнина, 15 години от създаването си, освен че това е 10-ият конкурс за социално отговорен бизнес. Към края на предаването сме, на разговора в предаването, разбира се, бихте ли ни казали какво ви предстои, какви цели си поставяте? Това е много важен период за нас по редица причини. Ние през годините до тук сме имали възходящо развитие. И една от най-важните цели, които си поставяме, е това възходящо развитие да продължи. Ние го мерим през много конкретни фактори. Ние го мерим през броя на членовете на форума на българските бизнес лидери. И сега бих поканила всеки един от вашите зрители. Знае, че вашата телевизия се гледа от хора, които имат изключителен бизнес нюх и вкус, да станат членове на форума, защото това ще им даде допълнителни възможности да стабилизират своя бизнес и да направят контакти с други добри организации. Другия начин, по който мерим нашия успех и сме си го поставили за цел, е да продължаваме на благотворителните балове, които организираме, да събираме средства за социално отговорни кампании. Тази година отново счупихме рекорд. Въобще това е година на рекордите ни. И знаете, че когато човек е изкачил високо място, да продължава напред една и може би изискателната цел. Знаков беше и състава на журито, в който влязох, ако не се лъжа, и столичния кмет Йорданка Фандъкова, Тотио Младенов, министър на труда в оставка, ръководството на водещи работодателски организации. Така че пожелавам ви наистина да продължавате с едни такива темпове, да вървите се напред и нагоре. Благодаря ви много. Благодаря за разговор. Това беше коментарът на Мария Шишкова за ползите от правенето на отговорен бизнес в България.